Ah? Ега, тома ледна тази вейка. Боля, страхуй ли ба нашия момент? Тя беше много ниска. Падна нашия ума. А-а. Е! Ей, купачки гуми! Е, това се изтръгна, това се дига, това си е. Гледаш, е тръгнал, обаче веднага... Не там! Бягай вляво, Саид! Малко върка, това си върка. Уху! Е, най-бързите копането от мотоклуб. Мотоклуб по шатъча. Мотоклуб е дуро древе, не куро. Ние наши. Мога да имаме тук оттатък в гора, а в меня трапове. Къде е сяно зимното. Ага. Там има засилка и там е угол. Чай да снимаме тук колегата. Чай да дам аз горе някак да питам.